Здравейте, драги зрители! Днес ще си говорим за картите Таро и ще ви направя една презентация на една програма, която е включена на сайта ни и която бихте могли да ползвате, за да погледнете в бъдещето си. Картите Таро. Един от способите се прониква в бъдещето. Идват от времето на Атлантида. Тогава са били използвани, може би не точно за гледане, но те носят себе си една изключително голяма сила и мощ. Някой си мисля, че гледането на картите Таро е само да използваме клавиатурата на компютъра да се чука на орехи. Но в крайна сметка да притежава за себе си тази сила, която позволява да се повдига леко завесата на времето. Има някакво свойство, което позволява това да се случва. Наистина в тези карти е концентрирана мъдростта на древните. Всяка една от картите представлява отделна история, събитие, което се случва или пътя, по който вървим в даден момент. Разбира се, по-подробно ще говорим по-нататък за отделната карта Таро, за това какво означава всяка една карта, но сега ще ви насоча към едно по-практическо приложение. А то е много лесно. Там страни в нашия сайт, в менюто виждате надпис Таро Оракул. Влизате там, щракате върху дървото на живота, върху сефирата, която пише Таро Оракул и влизате вътре в Таро Оракула. Това е нещо, което може да го използвате за погледнете в бъдещето. Когато следвате инструкциите, които са написани, вие ще започнете вашето навлизане в бъдещето и ще щракнете върху златната карта в средата, съответно, и ще влезете върху дървото на живота. Карта Таро е разположена върху дървото на живота. Това е една невероятна комбинация. Възползвайте се. Но всъщност това е нещо много интересно. Дървото на живота е всъщност символа, който показва как е структуриран нашия свят, нашата вселена всъщност. Не само вселената, целият свят, защото той не е само материалната част. В крайна сметка, вие виждате дървото на живота. То се състои от 10 сефири, които са свързани помежду си с така наречените пътища. В интерес на истината, дървото на живота се символизира в нашите обреди и обичаи от новогодишната лъхичка. Това е символа, който е пренесен. Ние не случайно рукичаме с подобни блестящи, изкрящи топки, които символизират сефирите върху дървото на живота. След като аз се занимавах с дървото на живота, което всъщност е кабалистичен символ, дълго време, в един момент осъзнах нещо. Осъзнах, че всъщност дървото на живота, от гледна точка на съвременното компютърно общество, е всъщност една много интересна схема за връзка. Всъщност това е интернета на Бога. Сефирите са рутерите, а връзките между тях съответно, както е в интернет връзките между съответните нива. Там има и своите пазители, системните администратори, има и паролите за достъп, за преминаване от дадено място, едно място в друго и така нататък. Изобщо нещо изключително интересно. Всеки от вас, който реши, разбира се, да се запознае по-подробно с тази информация, ще намери много неща, които биха го учудили. Но се върнем обратно към Таро Оракула. Първо попадате на едно място, където трябва да изберете. Имате възможност да влезете, като изберете безплатния достъп, щракате, като преди това си записвате, разбира се, датата на раждане и името. Това е необходимо, защото по този начин може да се определи енергийното състояние, в което се намирате, вашето енергийно ниво. Така ще го видите после в последния екран. Когато изберете, когато щракнете златната карта, петте карти, които са разположени в долната част, средната част на златния прозорец, вие ще влезете вътре. Започва вашето гледане. Фактически, една до друга са изобразени 5 карти. Те са вашето минало веко, настоящето, тази карта, която е ограничена с златния правъгълник и вашето бъдеще. Две нива по-нататък. Под картите отдолу ще видите съответно текста. Ако посочите някои от тези карти с мишката и щракнете, ще получите информация за това какво означава тя. Тази карта виждате съответно, тази карта, в която се намирате в момента, т.е. текущото събитие, едновременно с това е изобразена върху дървото на живота с мигащ жълт ореол. Този ореол показва, че това е текущата ви карта. Следващата точка, до която се стигате, съответно обозначена с преливаща се окръжност около картата, която също е отворена. И така, може да се придвижите в бъдещето, като използвате стрелката, която се намира вляво на тази група от 5 карти. И има още един начин, когато избирате пътищата, влизайки в сефирата. Разбира се, това ще ви е доста сложно в началото, но опитът се заслужава. Опитайте. Не само, когато картите Таро са разположени върху дървото на живота, вие не само може да разберете състоянието, в което се намирате в момента,
състоянието, в което ще се намирате утре или след съответния период, който също е обозначен върху описанието на картите, но също така може да разберете и пътя, който ви предстои да извървите. Както виждате, е един изключително интересен способ да погледнете в бъдещето си. А ако нещо не ви е ясно, обръщате се към мен. Се опитаме заедно да анализираме вашето бъдеще и да разберем какво ви очаква в него. Това е просто една възможност. Една възможност сами да се докоснат до това познание и да намигнете в бъдещето си. Благодаря ви за вниманието.